Здравейте всички, аз съм CryptoMentor99 и искам да ви говоря днес за новия WaveWatch. Желая да бъда здрав, силен и фокусиран върху подобряването на здравето си, за по-добро самочувствие и постигане на повече. Използвам WaveWatch всеки ден, за да подобря здравето си. Той използва звукови вълни и вибрации, за да изцели различни части на тялото. Има над 1000 частоти, които мога да използвам, за да възстановявам тялото и емоциите си. WaveWatch идеален инструмент за самоподдръжка, безопасно и естествено подобряване на здравето. За повече информация за WaveWatch, Watch, кликнете на препратката в описанието по-долу. Не забравяйте да използвате кода за отстъпка от 100